В рамките на кампанията "Алкохолът е лош шофьор", проведена днес във Велико Търново, са проверени 16 автомобила и 18 граждани, съобщиха от областната дирекция на МВР. Водачи, употребили алкохол, не са установени. Констатирани са 4 нарушения, от които 2 са санкционирани с актове и 2 с глоби по фиш. Двата акта са съставени на водач, шофиращ без сключена застраховка, гражданска отговорност, и на мотоциклетист без поставена каска. Фишовете за липса на актуален технически преглед. Връчени са и 2 електронни фиша. Националната кампания за безопасност на движение по пътищата се организира съвместно от Главна дирекция Национална полиция и компания за пиво. Днес за 16-та поредна година съвместно с Пътна полиция, в която приветстваме шофьорите след направена проверка на алкохол, да консумират продукти, които са безалкохолни и по никакъв начин не влияят на шофирането след тяхната употреба. Тоест един вид превенция, така? Абсолютно, да, превенция. Точно така. Провеждаме в големите областни градове на определени дати, постоянно има такива събития, които да приветстват хората да не употребяват алкохол по време на шофиране.